Участниците и в двата конкурса не бяха подбрани на случайен принцип. Изискването бе те да са модели със сериозен опит зад гърба си. В надпреварата за красота се включиха 10 момичета и 6 момчета. Конкурсът премина в три кръга. В първия участниците се явиха с вечерни туалети, а във втория по бански костюми. В третия тур жените и мъжете показаха своите танцовални умения. Дами и господа, регионалните победители, аплодираме миси мистер Топлица, Маруса 2014, вашите аплодисменти за Стела Стоилова и Кристиан! Мис Топлице на Русе Стела Стоилова е на 17 години и е възпитаничка на професионалната гимназия по икономика и управление Елиас Канети. Кристиан Симеонов е на 19 години и завършва гимназията по транспорт. Той зае и второ място на мистър български Топлица, клон Русе. От Варна съм, студент съм във Военноморския университет, занимавам се с моделство от около 5-6 години, хоби ми е, не ми е професия. Продължавам се занимавам естествено с хобито си. Понеже ми доставя едно такова удовлетворение, това, че хората ми оценяват. И най-вече образованието, това е. Как стигна до този конкурс и защо се включи? Ами, интересно ми беше. Аз преди съм участвала на много конкурси. Реших да се яви. Очакваш ли да спечелиш днес? Не. Много се изненадах. На победителите в конкурса са осигурени множество участия като модели в предстоящи модни събития.